Първо, как си? Ами, чувствам се много добре, положително заредена съм в това хубаво време навън. Радвам се, че имам свободното време да отделя на близки и така. Общо взето много заредена. Супер, ами това е много добре, особено като си учител от днешното време. Кажи, на нашите зрители, слушатели, къде се намираш? И в кое училище преподаваш? Се намирам в село Иванче, където живея. Преподавам в средно училище Свети Климент Охридски в село Камен. Учител съм по физика и природата. Село Камен ми е на 55 км от вкъщи, но в момента си водя часовете от дома, как в България. Добре, а по-добре ли е, когато не трябва да пътуваш? Ами, аз по принцип съм оптимист човек и винаги мога да намеря положителните неща във всяко нещо. Разбира се, е доста по-лесно това, че не пътувам по 2 часа на ден, но определено не е по-добре. Със сигурност децата изключително много ми липсват. А кое беше най, как да кажа, трудното, което се наложи да се справиш с него? Ти, учениците, другите учители, самото училище? Да, ами ние срещнахме доста предизвикателства всъщност. Сигурна съм, че за повечето училища преминаването на дистанционното към дистанционното обучение е било доста предизвикателно. Първо, че на 13 март разбрахме преминем в дистанционно обучение и имахме само 2 дни за това нещо, общо взето събота и неделя. Много съм горда да кажа, че моето училище на 16 март започна всъщност дистанционното обучение, като ние, благодарение на работата в екип на всички мои колеги и ръководството, организирахме фейсбук групи за всеки клас, и общи чатове, където качвахме на децата материали и водихме видеоразговори. За съжаление обаче, най-голямото, което ние срещнахме, беше достъпът до възможности на моите деца. Първите 2 седмици, дори повече, много от децата нямаха тази възможност да се включат. Не защото не искаха, напротив, много от децата имаха желанието, но просто нямаха мобилност, с които да го направят. Другото предизвикателство, което срещнахме всъщност, беше това, че много от децата нямат интернет на ваучер, който супер бързо се изразходва, тъй като ние водим видеоразговори, те хабят много мегабайти. Но се справим с тази ситуация. На 21 март, както си седях всъщност, че имам един телефон вкъщи, който не използвам и мога да дам на някой свой ученик. Замислих се, че във Фейсбук имам над 3000 приятели, също имат телефони, които не използват и може би биха дарили. Затова реших да се допитам до моите колеги, информация всъщност колко са тези ученици, които нямат никакви мобилни устройства. Подадоха ми информация, след което написах една публикация във Фейсбук, която поделих със Да. своите приятели. За една седмица всъщност тази публикация достигна до много хора. Над 70 човека я бяха споделили и за мое огромно щастие всъщност имах събрани 15 мобилни устройства, таблети, телефони и лаптопи, с които още на 21 март отидох при децата, раздадохме ги и всъщност всички деца се включиха в обучението, което е страхотно. И още тук всъщност искам да благодаря на всички тези хора, които ме подкрепиха. Без вас това нямаше да се случи. Ами много е добре, че си се сетила и най-вече, че има хора, които се откликнали, защото Да. точно тези предизвикателства пък създават нови възможности, които могат да бъдат в плюс, така се каже, и тези ученици да могат да придобият по-добри умения в дигитална среда, които пък да им помогне за бъдеще. Ами много, много добре сте се справили. А какви ресурси дигитални използвате като метод за дистанционно обучение? Ами лично аз мога да кажа за себе си, всъщност в момента работим с виртуална стая в Admin Plus, използвах уроци на Уча се, различни
календари Google Forms, където правя почти всеки час изходни билети, с които да проверявам всъщност доколко моите ученици са успяли да разберат материала, а използвам Kahoot, различни клипчета от интернет, снимки на уроци, понякога моите ученици имат задачата да правят презентации, лично аз много ги харесвам и използвам доста презентации в своите уроци. Добре, а какъв е начинът да се свързваш с тях? Чрез видеоразговор се свързваме с тях. Тази виртуална стая, си говорим, така си говорим и с тях. И общо взето, аз не виждам голяма разлика в прочитането на часа. Също така виждаме се, разговаряме, поставяме определена задача. Например, те изследват някакъв текст, също могат да работят по групи, което обсъждаме го заедно, задаваме си различни въпроси, накрая вече им поставям домашна работа, като тази домашна работа, след като я направят, те ми я изпращат или по АБВ почтата, или я качват в групата във Facebook. Интересно. Кажи се пак и за това какво преподаваш и на кого го преподаваш, какви групи, какви ученици? Да, аз преподавам на много ученици. Имам щастието да преподавам на ученици от 5, 6, 7, 8, 9, 10 и 12 клас. Преподавам на малките по човекът и природата, а на големите по физика и химия. И разлика има ли? Ти наблюдаваш ли как се справят в дигитална среда, т.е. вкъщи и пред компютъра, телефона, таблета, или идването в училище е по-добро или обратното? Определено идването в училище е доста по-добрият вариант като цяло. Ние си говорим с децата и самите те споделят, че от телефоните им е доста по-предизвикателно. Първо, че е доста често интернета. Второто, което е, че понякога ги заболяват главите да работят само на телефоните. Другото нещо, което е просто самия контакт помежду им много им липсва. Така че определено на живо със сигурност ще им е много по-лесно, но за съжаление в момента нямаме този вариант. Да. Мислиш ли, че към края на учебната година те ще са или по-скоро ти ще си спокойна, че те са взели добре материала, който през годината не е цели в училище, а и в дигитална среда? Всъщност аз съм сигурна, че ние по някакъв начин ще успеем да си наваксаме пропуските, които имаме до момента. В края на тази година аз виждам учениците много по-осъзнати и по-пораснали и вярвам, че няма да имат големи пропуски в знанията в сравнение, примерно, ако е нямало карантина. Защото просто през това време, в което използвахме за обучение, ние успяхме да си наваксаме повечето пропуски. Виждам, че вече нещата се нормализират, те свикнаха да работят по този начин, ние имаме си изградени методи на работа, стараят се и дават всичко възможно от себе си, затова както винаги съм оптимист и мисля, че ще завършим годината успешно, без кой знае какви пропуски. Супер е това, че наистина се получават нещата, независимо от ситуацията. Те как приемат карантината като цяло? И това, което се случва, тъй като преподаваш и на малки, и на големи ученици. Да, различно я приемат. Вначало, може би, си мислеха, че не е нещо несериозно, мислеха, че е някаква шега. Не го възприемаха по толкова сериозен начин. Началото им беше много интересно. Самия начин на преподаване и самия начин на преминаване на уроките. Впоследствие обаче, колкото по-често си говорим и колкото повече преминава времето, децата споделят, че училище супер много им липсва. Липсват им техните съученици, липсва им контакта с училище, липсва им това да излизат сред природата, да се събират. Дори самото междучафие може би най-много им липсва. Да. Сигурно. Как ти виждането на теб за, така да се каже, за образованието след карантината? Кое би използвала от тези методи в момента? Аз сигурно бих си взела много методи. Определено мисля, че може да измъкнем най-хубавите неща, които
получаваме от това дистанционно обучение. Научих доста нови неща, например използването на Google формулярите, което ще си го използвам в класната стая. Отново аз съм си работила всъщност и с презентации, сме си използвали клипчета, както и Kahoot и уча се, и бих си ги запазила тези методи. Цялата е, че всъщност се надявам тази ситуация да ни помогне наистина да осмислим важното като цяло за нас и си мисля, че наистина след като всичко приключи, самите ние ще се променим по някакъв начин, самите ние ще погледнем навътре в себе си, ще намерим смисъл в самите себе си, може би ще отделяме повече време на близките си хора, ще осъзнаем кое наистина е важно за нас и като цяло ще ценим това, което имаме повече. Много добър завършек на разговора. Ами, благодаря ти и успех с преподаването дистанционно и дано наистина бързо свърши и учениците се върнат в класните стаи. Благодаря, да, наистина това е най-важното. Сме живи и здрави и всичко ще се подреди.